спокойно из гората и да попаднете на... Здравейте, приятели! Днес това е ревю, показвам си рисунките и ще рисувам. Даже не знам, може да довърша от предния клип една рисунка и така. Не само една, повече са горе-долу. Не прецених колко са. Повече са, предполагам. Така че сте те. Ако сте нови, абонирайте се за канала. Ако ви харесва това съдържание, преснете по един лайк, ударите по един коментар. Също така забравих си сценарий, затова го обърках. И ако сте нови и не сте се абонирали, направете го сега, за да получавате известие, когато кача клип. Извинявам се, пак се бъркам. Нещо, пак загубих сценария. И приятно гледане. Сега ще ви покажа рисунките, които трябва. Така. Малко ще ядеме, докато първо ще си отворя една работа тук. Да. Да, добро е. Добро е. Така да започна. Ами, това съм аз. Доста яко го направих. За повечето сведения, тази тениска, където е с аватарът ми, което аз го направих. Я нямам вече, приблизително. Да, започваме с жената. Ето как изглежда. Останалите от групата ми има доста, така че не прецених колко огромно да направя тази въпросната рисунка. Това е Теодора, другата беше Петя. И започваме с Марти. Стоите само да оправя една работа. Тук. Бай Краси. Малко е трудно и за това. Диана.
Йоги от Йо-Йо горе-долу. В смисъл, аз така му казвам Йоги. Вънката малко съм прекалил с маркерът. Или с фулмастерът. Да, с фулмастера горе-долу. Ура! Та имам още. След малко ще ги покажа. Само да видя къде съм сложил и останалите. Ще не ги намирам. Ето ги. Ето пак това е жената. Малко не се вижда дали фокусира камерата. 6 минути. За клипът имам предвид. От първата ни среща аз реших да я направя точно така, както изглеждаше. Ето ни пак. Тук сме по време на лятото. Приблизително аз бях с други дрехи. Тук сме... Аз съм гол до кръста, тя е с късаната тениска. Колко минути? 7. Затова проверявам колко минути. Ето защо правя така по-близко да гледам. И така. Тук сме двамата, пак съм гол до кръста, с двамата сме с катани. Гръб до гръб. Тук съм пак гол до кръста. От кръста извинявам се. Извинявам се, моя грешка. Пак съм гол от кръста. И пак. Непрекъснато. Тук пак, но сме с бинтове, при които пак съм гол от кръста. Колко минути останаха? 8. Добре, то... 9. Много е. 9 минутно видео. По-скоро може да го направя и 10 минутно. Не знам, може утре да го отложа, за да рисувам и пак ще покажа рисунки, които имам. Да, ето ни пак, но само че с още един бонус човек. На 5. Добре. Ето ни пак. Тук съм пак гол от кръста. Приблизително тя е с тениска. Забравих да сложа още нещо по въпросната тениска, която жената я носи. Ето ще покажа.
И какво друго да показвам? Ето, намерих Поздрав с юмрук. Вдигнати ръце с катани. И пак сме с бинтовани ръце, обаче пак тук си удряме юмруците. В смисъл, поздрав с юмрук, както вече виждате. То друго няма да показва, не? Като гледам. Ето, намерих горе-долу. И ето тази е на последно място. Ако ви е харесал клипа, ударете лайк, коментирайте. И това беше всичко от мен, приятели. И ще има още такива видеа. И след 2 месеца ще ходя в Финландия и ще качвам клипове там, влогове ще правя.